Благодаря ви. Особено ми е приятно, уважаеми другари, госпожи и господа, да сме заедно тук, за да подкрепя Иван Вебанов. Аз познавам Иван преди да бъде кмет. И ако има нещо, което е останало след като два мандата е бил кмет, е, че той не се е променил като човек. И смятам, че мога да го констатират всички, които го познават Иван, които контактуват с него, с които се спира тук по улиците на Велинград, независимо дали да се реши някакъв проблем или да се отбележи някакъв празник. Радвам се да съм тук след два успешни мандата, в които община Велинград, освен че промени онази нагласа в България за феодалния град на Беев, правеше и различни неща. Инфраструктура, пътища, улици, градини, паркове. Голяма част от тях се споменаха в книгата. Но правеше и стъпки, които правят хора, които живеят със своите съграждани, които търсят социалните решения. Само ако отворите това, което е написано, какво е направено в социалната сфера, се вижда, че доминиращата политика в община Велинград е социалистическата. Искам да благодаря на нашите досегашни съветници. Искам да ви благодаря, другарио Янчев, и на вас, и на другаря Аврамов, и на другаря Пачалов, от различните поколения социалисти, които с много трудности отстоявате това, което е правилната политика. Политика в името на хората. За да бъде Велинград наистина място, което се харесва не само от тези, които идват на туризъм в него, но най-вече да е онова доброто, приветливото място, със спортните терени, със реновираните училища, за хората, които живеят тук и които искат техните деца да учат да се възпитават във Велинград. Сега е изборно време. И като всяко изборно време се появяват много магьосници, а често и политически шарлатани. Обещават всичко, договарят се задкулисно, правят си бизнес планове, като този за приватизация на общинската ви болница, която остана единствена в област Пазарджик и която, насочена от политиката на кмета, на общинските съветници, на общината, успя да направи тази технологична стъпка и да се възползва от европейските средства. Защото когато има такава политика, тогава има бъдеще и общинското здравеопазване. Радвам се, че имаме такива общини в България. Радвам се, че познавам такива хора като другаря Лебанов. В годините сме имали възможности да коментираме една или друга трудност. Но в крайна сметка винаги са преодолявани трудностите, защото екипа на левицата тук в Велинград може да намери добрите решения, добрия език и с хората от другите партии. Да постигне мнозинство в Общинския съвет. Да постигне решение в името на обикновения велинградчанин и не само на живеещите в града, но и на живеещите в населените места, чието кандидати също днес присъстват тук. Искам да ви кажа, че ние от Националния съвет ще продължиме да подкрепяме такава политика. Политиката на работа за хората. Община, която е обърната към хората, към проблемите на хората и община, която дава перспектива на децата, които се раждат във Велинград. Страната има много негативни примери на феодализирани общини. Страната има много примери на задкулисни сделки по повод на управлението. Радвам се, че Велинград отива на тези избори с нашия кандидат за кмет Иван, с приятеля Иван, с нашия водач на листата Георги Янчев, с нашите прекрасни млади съветници, които осигуряват политическото бъдеще на социалистическата партия в този революционен и борчески край. И съм убеден, че хората оценяват. Оценяват и думите, но най-вече оценяват делата. На добър час, убеден съм, че вие, които сте тук, няма да жалите енергия,
на много от вас нещата, които са направени, ви изглеждат вече свършени, забравени. Подсетете хората какво е направено. Подсетете какво предстои да се направи от този екип, воден от Иван и нашата група съветници. За да не допуснете града ви да попадне в нечисти ръце. И за града ви пак да се говори така, както се говореше на времето, като еди какъв си град. Успех на тези избори, не жалете сили, спечелете ги на първи тур. Благодаря ви!